Dai, guarda! E si vede pronto. Трябва да имаме чанта за вода, впрочем. После да си пиеш водица, да си миеш топките. Казвате и двамата пачте ви. Да. И така, и нареждаме на редове. В смисъл, като вкарате 4, трябва да ги пак. Трябва ли после, 3, после 2. Ти хора ни направи учителко любима добър ден. Гледай се. Жут! Ей! Това ли трябваше да гледам? Не би горе, ми да нещо опиша. Hello darkness, my old friend. Курва! Заспех. Така ли ще бием? Спокойно да ти ще вкараш сега. Добре. Това е вкарачка на това, е. Не, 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 не. Кой пи? Това че е кармира. Аз загрявам. Дайте по как да се прави. Ай, Митко. Накажи ги. Аз съм пи аз по такова, бе. Да, да. Е, казах, накажи ги, Митко, Митко. Нека има работа. Чакай си, бах. Добре си? Не. Чакай, ти, явиш къде. Добър да не? Да, не. Опа. Кадна, газ. Това е. Чакай ти. Хвърли ги да се гаде. Ай, къв ти е проблема. Искам смяна с това. Скоро ще вкарал тъй на тъй? Скоро. Ще ще отече се бъде. Трябва пика да се. Тази е стаска. Ще имам ли трета поредна? Ай! Значи не смело. Събери си чакайте. Хома ми. Супер! Виж се. Виж се. Цецо. Ай. Ай мърт мъч. Гледай как са. Ай! Браве! Трябва ще ти ги боля по-малко. Я да стига тука! Сега много ли правиш, не? Не. А, ми, бърка се. Ай, сега не. Страшно се бъркаш. Дай, дай, глата. Е, оооо! Ай, ти бе, бърде. Чакай, какво ще? Те грах, е, двете. А, да, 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 да. Да, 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 опитен играч. Аре бе! Коя искаш избори си? Първо. Е, този така ще влезе. Е, аре бе! Лички друг са оборвете, добра някакъв. Не, не че нещо, ама. Какво е надо? Това вече е гърмен. Аз загрявам. Опа! Така сме е моите мръсна. Ха-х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 а-
А! Вкараш пачка ми? Но няма така опасност. Евро, господине. Втори рунд, начало. Стената пречна. Да. Виж, аз като ти казвам. Оооо! Дай, аз е, аз. Давай, давай, сега нищо няма целиш. И мастер е мога да цели. Оооо! Въобще не си вярваш и сам между. Давай, брат, нищо няма целиш. Аре, да пием, му клювам. Аз по-добре, че мастер на пол. Че ви са. Не. Още по-добре, че трябва. Известно право. Ставай, самака! Че чакаме! Пошто чакаме! Дай ставаш, жадна ли си? Да. Чакай. Не си бай предам, че чакай. Да, жадна ли си? Е! Къде там? Ели. Айде! Е, е! Прави как ти така, ме така! Добре, мента живно си. Виж го е, виж го е! Да, така. Айде! Чай, аз ще правя една крашка. Сега ще пром, да не ми правиш. Скарам какво ще кажа. One eternity later. Аре! Еее! Зарите гърпна? Да.
Това сте шансовете. Ало! Какво стана, бе? Се спича се едно, че умреш. Ай! Ало! Пак, втори изветрява. Брупик! Добре, хай стегнем се. Бим! Айде, целете, бе! Добре. Да, биха ни. Костане! Аз най-много вкарах.